Тема на разговор в следващите минути, уважаеми зрители, ще бъде договорът за всеобхватно всестранно икономическо сътрудничество между Канада и Европейския съюз, който се очаква съвсем скоро да бъде ратифициран на второ четене в Българското народно събрание, след като в края на миналата седмица мина през гласуване в комисия по икономическите въпроси към същото народно събрание. Преди да разговаряме с студиото, на добро утро, българи, драги зрители, кратък анонс, кратък видеоматериал от групата Солидарна България за това какво представляват договорите TTIP и съответно неговия малък дъщерен договор СЕТА. Вижте. TTIP and CETA. What are TTIP and CETA about? And why are so many people against these new free trade agreements? TTIP and CETA are very similar, like two peas in a pod. They will bring new privileges to big companies at the expense of small and medium enterprises, employees, citizens, as well as local authorities. An outstanding example for this is the Investor-to-State Dispute Settlement, ISDS. This means that foreign investors obtain special rights to bring states to court if their national laws could weaken the prospective profit of companies which had already invested under different requirements. This involves also decisions at a regional and local level. For example, Philip Morris brought Uruguay to court to claim damages of $2 billion because of the new law of protection of non-smokers. The energy company Vattenfall brought an action against Germany for 4.7 billion euros because of the nuclear phase-out. With CETA, which is already finalized and will be ratified by the end of 2016, U.S. companies with Canadian daughter companies are allowed to bring European states to court. But wouldn't this undermine our existing democracy? Indeed, this is a justified concern. Also, the so-called regulatory bodies in CETA are threatening democracy. In the future, the trading partner, Canada, will have a greater say on regulation before any national parliament has been consulted. This sounds like a one-sided concentration of power belonging to companies. That's right, but it's even getting worse. Essential parts of services of general interest are not protected in CETA. Public distribution services, electricity, gas, broadband, smart grids, district heating, water distribution, public lighting, public parks, and also inland ports, social housing, and all new services. More privatizations could be expected to come along with 400% of increased costs. An example for this was the privatization of some drinking water distributors in the past. And with the CETA agreement, there is the concern that privatizations decided in the past couldn't be undone anymore. But for the economy, the agreements are good, aren't they? Only for big companies. Most of SMEs feel threatened by CETA. They argue with experiences from the NAFTA agreement, the free trade agreement between Canada, USA, and Mexico, which eliminated 100,000 small and medium enterprises. Another important point is, without value-added taxes of SMEs, cities and regions will have less money and can't afford social services and services provided by welfare associations anymore. And this agreement is close to finalizing negotiations? Unfortunately, yes. If CETA passes the European Parliament and the national parliaments of Canada and the EU, it will be hard to stop future trade agreements like TTIP and TISA. What can we do? Please help stop CETA and company. Speak with your members of parliament on a national and European level and support the European initiative with your signature, together with nearly 3.5 billion signatories. Stop TTIP and CETA. Уважаеми зрители, разяснителният материал, който видяхте от Солидарна България за това какво представлява в рамките на едва няколко минута, съответно големия договор от преди години TTIP и последващия СЕТА, който в момента се пробутва на държавите от Европейския съюз, въпреки че редица водещи икономики в Европа му казаха не, в България той се очаква да влезе на второ четене в Народното събрание, след като в края на миналата седмица
партиите ГЕРБ и ДПС го одобриха в Комисия по икономическите въпроси в 44-то Народно събрание. В тази връзка искам тук да отворя на скоба и да ви спомена, че в днешния ден, 12 часа, в БТА ще се проведе пресконференция, изключително важна и разяснителна за това какво представлява този договор за всеобхватно и всестранно икономическо сътрудничество между Канада и Европейския съюз и всички членове на Европейския съюз. А пък в утрешния ден, на 19 февруари, ще се проведе и протест в нашата столица под надслов «Не на сета, да на суверенитета». За да победим, трябва поне за миг да се обединиме, казват организаторите на мероприятието, което, подчертавам, ще се проведе на 19 февруари. Драги зрители на телевизия Алфа, Сиото на Добро утро България, именно един от организаторите на мероприятието, Христо Лъвчиев от Фейсбук групата БРЦК, Разбунена София. Добро утро, господин Лъвчиев. Добро утро. Протест не на сета, да на суверенитета. Преди да поговорим защо излизате на протест, искам да анонсираме пресконференцията, която вие организирате в днешния ден. В тя ще се проведе в БТА, нали така? Днеска ще се проведе в Българска телеграфна агенция. От 12 часа каним всички медии. Всички медии са канени вече по имейл, но не знаем какъв е интересът на медиите към отразяване на тази тема, тъй като имаме опити от други теми, в които... Защо? Защо според вас няма в интерес на истината за сетане? Не мога да ви кажа. Ние направихме два протеста пред БНТ, за да бъдем отразени. Имаше един огромен протест от 2000 човека пред Народното събрание. Това е на 800 метра от централата на БНТ. И той се оказа абсолютно неотразен, докато 5 човека, които протестираха пред някаква река, несъмнено за мен е също за важна тема, бяха отразени. И сумати клюки бяха изговорени в същата емисия. И така, че се наложи пред БНТ редовно да ходим и да протестираме, за да бъдем отразени, защото операторските екипи не могат да минат 800 метра с никакви средства. Защо СЕТА е важно, защо трябва да се говори за този договор? Вижте, това е много важно нещо. Това е изключително важно нещо. Това е изключително изгодна търговска сделка. Така е поставена. Казвате изгодна. Абсолютно изгодна. За кого това е изгодна? Сега ще ви кажа. Това е невероятно изгодна търговска сделка, с която Европейския съюз ще си повиши брутния вътрешен продукт с цели 0,08% на година. 0,08% на година. 0,08% на година. Откъде вижте, статистическата грешка за такава голяма организация като Европейския съюз е между 0,5% и 1% при отчитането на растеж. Когато обещаха да вкарат еврото, обещаха 1% нагоре растеж за целия Европейски съюз, издъниха се, беше минус 1%. Тоест с 2% сгрешиха, но статистиката това може да го отчете. Тези 0,08% растеж. Добре, къде са записани тези? Никъде не може да се отчете. Значи, представете ли си, действителността е толкова лоша, че те не смеят да излезат, дори да се приближат до размера на статистическата грешка при отчитане на брутен вътрешен продукт. Грубо казано, никой не може да разбере това споразумение дали носи изгода или не. Толкова нищожно е даже обещанието. Вие казвате, че това не носи изгода за Европейския съюз. Тогава защо и кой лобира то да бъде прието? Ами, другата хипотеза е, че това са канадците. Но вижте, виждате ли този комикс, направен от канадци? Да, сега ще го кажем. Кратка история, какво канадците представлява това? Канадците си правят комикси. Само секунда, задръжте на така. Сета. Виждате ли го този за очичко, дето голи фермера? Така. Добре, да. Виждате ли ги индианците тук за обиколени от камиони, които правят концесии около резервата им. Канадските индианци. Така. Добре, виждате ли тази огромна машина, която смуче хубави земи, хубави планини и гори и какво? Излизат буклуци отзад. Значи и канадците са прозряли, че това не е изгодна сделка за тях. Канада е залята с материали срещу СЕТ. И канадското правителство... А това е такъв материал срещу канадски. Сета и цяло... Канадски. Канадски, да. Сета изглежда в Канада. Което се в Канада, да. Канада. Канадците са го прозрели. Сета е лоша сделка. Защо е лоша сделка? Защото ти не получаваш никакви икономически обещания. Тоест, дори обещанията са мижави, действителността сигурно е къде по-зле, но в крайна сметка поемаш огромни ангажименти в различни сфери. Социална сфера, здравеопазване, промишленост и производство, концесии, земя, екология, които в крайна сметка увреждат и демокрацията в страните, в където СЕТА влиза в сила,
уврежда околната среда, диктува на фермерите какво да сеят, кога да сеят и как да сеят, и повече те нямат никаква свобода. Всичко се патентова и всичко, което посееш, трябва да бъде регистрирано някъде. И накрая, това споразумение не носи и икономически растеж. Тоест, ти жертваш страшно много свободи, страшно много права за нищо. Да не кажем, че когато обещанията са толкова малки, на практика ще има икономически регрес. Но това споразумение дава права. На кого ги дава тези? Но не на хората. Не на Канада, не на Европейския съюз. Дава права на компаниите чрез един международен арбитраж. Както знаете, българската конституция изрично постановява, че има равенство пред закона на юридически и на физически лица. Но изведнъж се оказва, че юридическите лица ще имат още две степени, още две съдебни инстанции, на които те могат да се жалват, а физическите лица оставаме само с три. Тоест, имаме съдебно решение, апелативно съдебно решение, касационно решение. Нали, ако има грешка в процедурата. Но компаниите, след като минат тези три инстанции, могат да отидат на международен арбитраж, който е на две инстанции още, и получават пет инстанции срещу бедния гражданин, който има три инстанции сам. Така че това е силно и неконституционно. Така че депутати, които не са доволни от СЕТА, спокойно могат да сезират Конституционния съд в тази си част. Защото няма равенство между физически и юридически лица в правосъдната ни система. Този арбитраж застава над правосъдната ни система. Начинът, по който се определят хората, които ще участват в този арбитраж, е повече от скандален. Когато някои правителства поставиха този въпрос, като например Валонското правителство в Белгия, натиска, който беше оказан през 2016 година върху тях, беше скандален. Тоест, за тези мижави, пак ще повторя, 0,08% растеж, скандалът, натискът, грозните истории с обвиняването на Белгия, че спирава целият Европейски съюз, бяха огромни. И тук ще кажа следното нещо. Когато Чичко Паричко има някакъв проблем, председателя на Европейския съюз има широко отворени врати за него. Пример, Джордж Сорос имаше проблем с Виктор Орбан. Прав, крив, не знам. Веднага получи среща с председателя на Европейския съюз, на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Знаете ли какво се случи, когато милиони хора подписаха срещу СЕТА в целия Европейски съюз? В целия Европейски съюз. Получиха ли среща с Жан-Клод Юнкер? Не. Не? Знаете ли? Не знам да се провела такава. Знаете ли защо не получиха? Защо? А Джордж Сорос е един човек, но е Чичко Паричко, в смисъл има пари човека, и получи. Защото, господине, политиците и в България, и в Брюксел, и на много места ходят и ближат сладолед. Понеже сладоледа ще се разтече, донесах банан, за да го илюстрирам. Ходят по посолствата, или по транснационалните компании, или по хората с много пари, и ближат сладолед, или ядат банани. Защото кариерата им зависи от това. Тези хора, ако ги извадиш от Европейския парламент, ще си намерят ли работа? Някой ще ги вземе ли на пазара на труда? Кое точно умение ще ги сложи на някаква нормална професионална основа да работят? Те са длъжни да го правят това. Но те ни представляват и те решават нашите съдби. Те са пратени за това. Ние ги избрахме демократично чрез избори. Нали така? Знаете ли, телевизия Алфа отразява нашите протести. Абсолютно демократично, абсолютно пазарно, огромни телевизии ще ти отразят протест на трима души или 100 клюки на ден, но няма, но ще забравят, че 5000 души стоят пред парламента и искат деца да не се крадат в тази държава. Ще го забравят съвсем учтиво и демократично. Така, нека да се върнем на СЕТА. Сега, нашето правителство казва едно нещо. Ние приехме СЕТА с резерви. И резерви в социалната система, и резерви в здравеопазването и така нататък. И тогава ти взимаш документите и четеш. Кой е приел с резерви? Канада с 100% резерви е сложил социалната система, здравеопазването, да, обществените услуги и така нататък. България, за голяма част от тях,
е оставил общите резерви на Европейския съюз, които са само частични. А кой ще реши дали тези частични резерви покриват обществените болници или не? Кой ще каже, тези частични резерви покриват това, а другото не го покриват? Ние в момента виждаме, че обществените болници в България, които бяха превърнати в търговски дружества, този търговски похват и този търговски начин на движение на нещата е пълен провал. Да, той не работи, това очевидно. Това не работи. То очевидно, очевидно съсипва здравната система и в един момент ще се появи някое либерално правителство, което да приватизира болниците. Обществените болници. Ще прибере комисионната и няма връщане назад. Защото всяка фирма, която иска да се възползва от този арбитраж, просто регистрира филиал в Канада и прехвърля болниците на филиала в Канада. Вече български олигарси са регистрирали филиали в Канада на енергийни свои дружества. Това само по себе си означава ли, че сета ще се приеме без значение ние какво? Това означава, че част олигарсите имат голяма изгода сета да се приеме, защото стъпат ли на българския пазар отново през канадските си филиали. Това не струва много. Това струва 1000-2000 долара. Това не е нещо много скъпо. Просто прехвърляш собствеността на тях и това нищо не ти коства. Но те ще идват в България като канадски компании. И вече не можеш да ги пипнеш. Инвеститори. Нали? Как са приватизирали? Да. Какви измами са правили до сега? От тук нататък не можеш да им пипнеш нещата, защото те са канадски фирми. Ето, главният прокурор иска да разследва как е станал приватизацията. Дори да открие Иван, Петкан и Драган, че са приватизирали чрез измама, то нищо не може да им направи, защото техните фирми са канадски. Да, всъщност, това не е договор между Европейския съюз и Канада. Това е договор между компаниите, страни от една страна и от друга страна Канада и Европейския съюз. Всяка европейска фирма може да стане канадска за нула време, всяка канадска може да стане европейска и всеки може да се качи на главата на собственото си правителство, както иска. Обаче, правителството го избираме ние. Ние сме суверена на тази държава. Ние казваме кой какви отговорности има в тази държава чрез изборния процес, но на компаниите не им казваме. Те си гледат тяхната печалба. Но те се оказват в един момент над главата на тези, които ние избираме. И тези, които ние избираме, ние можем да им потърсим сметка. Тоест, веднъж подписали този договор, крачка назад, връщане няма. Така ли? Да, например, веднъж подписал концесия за мина за злато за 5 лева на година, оттам нататък връщане няма. Веднъж приватизирал градския транспорт в София, оттам нататък връщане няма. Веднъж приватизирал училищата, няма връщане. Веднъж приватизирал фалиращите болници, защото нарочно ги фалират, връщане няма. Добре, това е сета. Това не е договор между Канада и Европейския съюз. Да се осъществи сета, трябва да ми е през Народно събрание. Само две и се връщаме на банана. Връщаме се на бананите. Част от българските депутати ходят по посолствата в София. Да ядат банани. Това е според вас. Ще ви го кажа съвсем простичко. Според вас основата. Вкусничко е. Вкусничко е да ядеш банани, избирате за 4 години, минаваш през 5 посолства, ядеш малко банани и си уредем живота. Няма нужда да учиш професия, няма нужда да знаеш каквото и да било. Казваме, че ядеш банани и се чувстваш добре. Моля ви, господа депутати, България излезе от турското робство с цената на много жертви на руски войници, български опълченци, финландски и румънски други войници. Не продавайте суверенитета на България просто за един банан. Не си уреждайте живота по този начин. Просто със сета пропуснете. Няма нужда. Не ни го причинявайте. Гласувахме за вас, да, сгрешихме. Но моля ви се, не ни го причинявайте. И друго нещо ще ви кажа. Хора, вие, които гласувате, внимавайте вашите депутати, за които сте гласували или за които ще гласувате, какво са гласували за сета. Защото ако гласуват за сета, това означава, че са яли банани със сигурност. Искате ли да гласувате за Байбури, изберете си го сами. Ето го банана. Внимавайте дали са се въздържали. За това също се ядат банани. Гласувайте само за тези, които са със сигурност против сета. И против кражбата на деца от български семейства. В никакъв случай не гласувайте за маймуни, ядящи банани по посолствата. Благодаря ви. Господин Лъчиев, за финал кажете, 19 февруари, вие излизате на протест. Къде и кога ще се проведе мероприятието?
На 19 февруари ние излизаме на протест 9 часа пред парламент. Голяма загадка е коя ще е второто гласуване за СЕТ. Много бързо обявиха първото, бързо прехвърлиха материала и го затвориха. И, нали, за щастие има хора, които пуснаха алтернативни законопроекти за отмяна на СЕТа, за други допълнителни резерви и така нататък. Това малко се поотложи. Но най-голямия риск започва от утре, когато всеки ден може да се окаже рано сутринта, че Народното събрание пъха точка в дневния ред второ гласуване за СЕТ. Ние смятаме, че утре е най-вероятният ден, но сме регистрирали протести на 20 и на 21. Много групи го правиме. Да. Правиме го заедно и ще се опитаме, грубо казано, да им покажем, че тази работа така не става. Не забравяйте, когато гласувате, не гласувайте за хора с банани. Не забравяйте. Добре, благодаря ви, господин Ловчев. От телевизия Алфа ще направим всичко по силици да отразиме мероприятията пред Народното събрание. Наистина, както и вие сте написали на вашия лозунг, не на СЕТа, да на суверенитета.